Здравейте, скъпи приятели! Тази вечер представяме на вашето внимание. Какво? Езеро от Сапун. Езеро от Сапун. Вие виждате, че сте такова. Сега аз не бях виждала и не забърсах да го запиша. За да видите вие какво е то. Ето как ли се е получило това езеро от Сапун? Ето така, вижте. Изключителна красота, като перлено езеро. Е, пожелаваме на всички ви прекрасна вечер. Да, като едно запълнено перлено езеро. До нови срещи! До нови срещи от мен!